Здравейте! Бърз прочит на въпроса какво е приготвила съдбата за вас в близко бъдеще. Благодаря ви, че гледате това видео и всички останали видеа. За това, че се свързвате с мен за своите въпроси към Таро и че се абонирате за канала. Какво ви предстои близко бъдеще от съдбата? Късмет, успех, сполука, може би разрешаване на някакъв конфликт, на някакъв проблем, край на труден период, изобщо някаква тежест ще падне от плещите ви. Имате абсолютна подкрепа и от висшите сили. Други ще имат подкрепа от много близък свой човек, дали приятел, роднина някой, родител, брат, сестра, няма значение. Тук абсолютна подкрепа за решаването на някакъв казус. Като цяло предстои много добър период в живота ви, което ви предстои още и някаква нова любов, ново запознанство е тепърва на прага ви. Благодаря.